На фона на слабото представяне на учениците на матурите в цялата страна, младежите от математическата гимназия в Русе показват високи резултати. Учителката по немски език Ася Кулева залага на иновативни методи. Чрез игри и театрални етюди, ученето в часовете по немски език се оказва лесно и забавно. Методът за България е нов, но в чужбина го използват отдавна, категорична е учителката. За мен специално това е Германия, може би защото и там усвоявах този метод с корифеите на драма-педагогиката. Няма какво да се лъжем, при нас почти непознато. Учениците влизат в роли и пресъздават ситуации. Нямаме само зрители, актьори, няма такова строго разграничаване. Всички зрители са актьори и обратно. Определено много ми харесва тази методика на преподаване и на учене, защото първо, че ни дава шанс да комуникираме един с друг по много по-интересен начин, че под формата на игра и на забавление успяваме да научим много нови неща. Защото е много по-интересно, защото се движим, научаваме нови неща и като цяло е много по-различно от това, което правим в час. Предпочитам го, защото е по-интересен, отколкото обикновеното учене. При едно общуване е много по-интересно и за двете страни и тогава усещаме, че сме живи. Учителката е убедена, че новият начин на преподаване ще има успех.